И тук гледам нормални облаци такива. Само да си помислите, че някой пръска нещо, защото това са конспирации, нали знаете? Населението трябва да седи здраво, работоспособно, дълголетно. Така, тук има 50 за камионите, имаше ли знак, такова имаше ли камера, не мога да се сета. Е, тук в това ласиотат идвах преди няколко седмици. Снимах клипчета долу. Сега отивам, имам още 59 км до адреса. Продължавам. Много е красиво тук. Уникална природа, уникална. Чай, че някакви камери тук ме наблюдават. Каква скала красива там горе. Така, над 10 тона трябва да се движат с 50 км в час. Ние сме с малко повече. Има каси да няма куки. Гледайте какво има тук, на който камион му изпуснат спирачките, му се запалят, влиза в, е тук в тая лента, това е пясък нагоре, чекъл, засилва се и там спира. Направо потъва камиона в пясъка и спира. Ама е по-добрия вариант, отколкото да се размаже някъде долу в някоя скала или да стане беля с някакви кули. Е, тук също има така воя да дърес. Е, това тук так и влиза в... Че аз свалим, нищо не виждам срещу слънцето, а ченгетата, ако има ченгета там, те ме виждат. Защото... Защото нищо... Свети ми слънцето в стъклото. Няма ченгет. Сега вече и аз виждам. Паркинг за два камиона са наприли, само и то ако са принципи. Аз ако спра, ще взема местото и на двете паркоместа. Правете големи паркинги за камиони, бе. Много силен вятър има обаче. Много е красиво тук. То морето е там долу. Аз не знам тук виждали са морето, къде се пада. Къде е морето? А тук вдясно ни е морето, значи. Уха. Сент-Тропе, примерно, е там по-надолу по този път.
Едно диво село е Сен-Тропе. Обаче много красиво е да му се не види. Самата природа е уникална тук. Каманак, такова, нали, прилича малко на Гърция и на Италия, ама по-различно е. Хем има зеленина, хем каманак. Гледайте как побаира са къщичките. Нямам идея, тук със сигурност не са евтини имотите. Не са като в Монако със сигурност. В Монако природата е същата. Само че в Монако съм сигурен, че имотите са по 20 минимум цената. Не по 20, може би по повече. Много е скъпо в Монако. Обаче сега сумат и по-украинци си накупиха имоти там. Какви къщи правят? Гледайте тук пристанището долу. Между другото, украинците в Монако е така отгоре, гледах, е така бе, скали с машини ги режат, такова терасират им местата и се строи яко. Ама това са милиардери украинци. Са Сулу и Пулу не могат си купат там места. Оха. Нещо не мога да се види. Какви са тия паметници къде и правят? Много странни, иначе. По принцип паметниците се правят на такива места, където са символични. А обаче как го взривиха този паметник тук преди няколко месеца? Там с уния каманаците, къде населението ще ли да го остават под половин милиард? Така не се разбра кой го взриви. И никой не е обикновено. Разни групировки такива, които са против тия неща, поемат отговорност, нали? Звънат там, казват, ние го взривихме, защото не сме съгласни с това, което пише на този паметник. Ама май никой не е. Или пък не го обявяват по медиите. Пълно с камери тука, бе. Защо така, бе? Е много красиво. Всъщност май по тази магистрала за пръв път минам. Тук от Албанджа надолу. В смисъл, преди
две седмици май, нали, идвах до Ласиотат, там вече след спускането излязах, ама тук насам мисля, че един единствен път съм минавал и то бачках в кокел тогава. Точно така, да. Един единствен път съм минавал, сега за втори път минавам. Така, 25 км до Тулон. И после тук като разтовара ми далха хол към Савона. Некои съобщения са ми изпратили, ама не мога да скивам. Стефан, утре като разтовариш на Лафарледе, карай към Савона. Добре. Важно. Днес, така, 24-ти, зареждате на Евровак. Добре. Гледайте лузята. Как станали? Почервенели са им листата. Аз не знам, от тия листа мога ли да се правят сърми или те... Те са устарели, те са... Май сърми се правят само от пресни листа. Докато са още мекички. Много готина къщичка с така тераса, остъклена. Много обичам остъклени тераси. Аз се видя, бе. Чай, как се обръщаш това? Той има ли така опция да се обърне? Не мога скин тук. Не, може би когато преди да се пусне да записва, мога да натиснеш да обърне камерата от към мене, да. Сутринта ходих там до туалетната, вчесах се, че сбурих с някаква странна прическа. Слънцето пак е срещу нас. Сега като завием там, ще е птен в предното стъкло. Снимаш. Не знам дали се вижда сега като го гледате, ама тук като гледам екрана на телефона, виждам от слънцето тук едни черти, така където по стъклото са малко се изчисти.
Да, часа сутринта и още е ниско слънцето. Пак някаква камера. Забравено за над 13 тона. Да, то е изход. А тук, между другото, всички да са такива стръмни села. Така гара да пеяджи. Добре, бе, тия с леките коли са. Що кара толкова бавно? То сто гуф. Гледай са, готин гуф, новичък. И го кара с 60 км в час. А не мога го изпреваря, защото яко коли се спускат отгоре. Гледай са, уби ми инерцията, е много смутен, много е. Чай, свалям камерата така надолу. Добре, сега пред мен ли ще се бутнеш на 30-те? Айде и се! Байра е много сериозен тук. Тук някакво е ранци са направили. А, един лоджи вид. Той е.
ако го бях видял по-утрано, щех да влеза, ама в последния момент вече бях такова. Ченгията на екви, ама тия са си полиция. По принцип, тук във Франция, полицията е като... такова. И примерно, тия къде са жандармеристите, ако им кажеш полицай, много се обиждат. Защото полицаите са си като охранители, някакви такива. Нищо не се вижда. Така свети асфалта. Пригответе се да продължите наляво след 3 км. Подготвил съм се, моме, още преди 54 години. Съм се подготвил, обаче... Добре, бе, защо така са затворили са едната лента? Аз съм сигурен, че никакви ремонтни дейности не се извършват тук. Обаче са наредили е така... То гледай сега, и да правят някакъв ремонт някъде много натам, защо от тук са го затворили? Само за да създават смут в трафик. А, хубаво, тук правят нещо. Ама чак е тук. А там колко километра затворена една талент. След 1 км продължете наляво. Гледайте колко оранжери и тако. Там също мига, то намаля камиона пред нас. То спрело движението. Стана весел бата тук. Зад мен има една полицейска кола, която сега ще ме изпревари и ще застане до нас, защото... В смисъл, тя не е полицейска, тя е жандармерия.
Какво снимаш? А, бандата. Много весело. Тук май е закъсал, да. Закъсала една кола и даже е спрела тако. От тия на пътното бусовете. Само че как ще влезе сега в другата лента. Добре, бе. Подал съм ти мигач, намали па тако. Това с малкото камионче реши да мина отляво, ама там поне после се стесняват и ще стане по-сложно. След 200 метра се събират уния два ленти. И... Ево, пиче е закъсал тук. И... на цялата тук бъркотия. Трябваше да спра аз там при ония Лоджевицкия. Пиеме кафе. Защото са е 9:30 сутринта, всичко живо е тръгнало на работа, на не знам си къде. Това оди вътре с каква голема навигация е. Абе, някакво мъничко Q1 ли е, какво е? Оха, какво снимаш? Айланд, аре весело и те така.